Здравейте и добре дошли! Ще ви разкажа набързо за идеята ми да развия клуб английски. Почти всеки път, когато публикуваме информация, статия, съвет за учене, с мен се свързват хора, които проявяват желание да учат. Чудесно, ще кажете. Какво по-хубаво от това? И сте прави. Но ако при всяка публикация с мен се свържат няколко човека и поне един започне да учи, в един момент ми се налага да спра с публикациите, тъй като нямам физическо време и възможност да обърна внимание на всички желаящи. Това е и основната причина често да не публикувам с месеци. Напоследък започнах да организирам работни групи, но за да подготвя задачи за една седмица, са ми необходими още две. По време на индивидуалните уроци е невъзможно да покрием голям обем материал за 60 минути. Необходимо е време, за да се упражнят лексика, граматика, произношение, четене, писане, слушане, разговор. С всеки ученик повтарям едно и също, постоянно. Обяснявам, пиша, давам примери от практиката. Толкова пъти, че чак аз хванах това, което обяснявам. И така почти 10 години. В един момент се замислих дали не бих могла да автоматизирам част от процеса на обучение, да създам нещо, което да се ползва от всички на съответното ниво. Разработих онлайн курс за начинаещи, който е качен в сайта. Самообучението обаче, без обратна връзка, не е особено ефективно. И често мотивацията спада с времето. Започнах да се замислям как мога да бъда част от обучението на повече хора, без да повтарям до откат една и съща информация на всеки по-отделно. Как да обърна повече внимание на практическата част? Упражняване на теорията, коригиране, изясняване, разговор. С времето установих, че тези ученици, които ме слушат внимателно, четат това, което съм написала и следват поне част от съветите ми, напредват. Клуб английски съчетавам разнообразно съдържание, което може да се прегледа и обмисли, съвети, идеи, напътствия и мой личен опит. Пиша съдържанието с огромно желание. Обичам да обсъждам английски. До тук добре, но както вече споменах, самообучението, особено при начинаещи ученици, не работи съвсем. Затова форматът този път ще е различен. Ще опитам, пък времето ще покаже дали съм на прав път. Няма да качвам упражненията към всяка тема. Ще кача към тези, които преценя. Иска ми се упражненията да ги правим заедно. Извън абонамента на курса, ми се иска да организирам онлайн срещи на живо, по време на които с всички желаящи да обсъждаме материалите. Казвам, ще се опитам, защото зависи от вас. Зависи от вашето желание и вашата готовност да учите. Онлайн срещите са изключително удобни, не ви ангажират с място и транспорт, а часът винаги може да бъде оговорен. Предварително подготвено съдържание плюс обратна връзка и дискусии е това, което създавам в клуб английски. Правя го с огромно удоволствие. Останалото обаче зависи от вас. Аз ви желая успех. Благодаря ви.